Гради своя свят. Нека се чуе и твоя глас в каква Европа искаш да живееш. Участвай на 18 януари от 17 часа в дискусията «Творческата личност, човешки права, европейски ценности и сигурност», организирана от програма Христо Ботев на Българското национално радио. Повече информация на подсайта на проекта «Нашата Европа», който се реализира с подкрепата на Европейския парламент в рамките на инициативата «Конференция за бъдещето на Европа». Присъединете се онлайн в Zoom и Facebook страниците на Българското национално радио и програма Христо Ботев. Добре дошли! Добре дошли в дискусията «Творческата личност, човешки права, европейски ценности и сигурност», организирана от Българското национално радио в рамките на Конференцията за бъдещето на Европа. Аз съм Мария Христова. Аз съм Мартина Кръстева. Сложната ситуация, която преживява светът и Европейския съюз в частност, дава и уникална възможност за промяна. И ние като европейски граждани искаме щастливо настояще и бъдеще за себе си, семействата си, града, селото, страната си, Европейският съюз като цяло. Разбира се, че не е просто важно, а необходимо промяната да се осъществи и с активното ни участие. Нека бъде така. За първи път в историята на Европейския съюз, гражданите на Европа имат канали, по които да изразят пряко мнение и те са организирани от тези, които ни управляват. Наистина, в какъв Европейски съюз искаме да живеем, всеки един от нас, като европейски гражданин? Един от тези канали е многоезичната цифрова платформа на Конференцията за бъдещето на Европа, в която можете да се регистрирате и да изпращате идеи и предложения. Можете да споделяте мненията си по всички теми, които поставяме тук в студиото и не само след дискусията на адрес our.eu@bnr.bg. Основни идеи и мнения ще бъдат събрани и качени на тази многоязична платформа на Конференцията за бъдещето на Европа. А с инициативата «Нашата Европа», подкрепена от Европейския парламент, Българското национално радио дава възможност на българските граждани да изразят мнението си в рамките на конференцията чрез провеждането на поредица от дискусии. И наистина днес имаме удоволствието ние да сме първите. Заедно с вас. Това е началото, което поставяме в рамките на този проект. Така че нека да бъде на добър час. Понякога е много трудно да изкажеш мнението си. Но нека го направим. Сега е моментът. Имайте предвид, че нашите редактори ще следят събитието, ще чуят мненията ви, ще ги запишат, ще обобщят резултатите от изказванията и всичко ще бъде публикувано. За нас огромно удоволствие е да ви видим тук, въпреки ограниченията и предизвикателствата на извънредната ситуация, в която се намираме към този момент. Но, както е казал Хипократ, животът е кратък, а изкуството е вечно. Картините, които виждате тук в студиото, са дело на един от нашите гости, Иван Яхнаджиев. Благодарим ви много, че ни ги предоставихте и че те създават такава прекрасна атмосфера тук на нашата дискусия. Няма как да не споменем и че днес е денят, белязан от значима новина за Европа. Избран е нов председател на Европейския парламент, Роберта Мецола от Малта. Тя поема този пост само ден след като Европа се прости с предшественика и Давид Сасоли, за който Европа на гражданите беше кауза. Искаме да поставим начало на днешната дискусия, стъпвайки на неговата визия, че Европа не е само директиви, институции и абревиатури. Европа е преди всичко нейните хора, техните души и техните сърца. Можете да проследите дискусията, да давате мнение в платформа Zoom, да коментирате под живото излъчване във Facebook страниците на Българското национално радио и Българското национално радио програма Христо Ботев. Излъчваме на живо от студио 2 на Българското национално радио. А сега можем да започнем да представяме и всички наши гости и участници в различните ни панели. Предлагам да започнем от тези, които са тук сред нас, Мария. Да, приветствам ви. Благодаря още веднъж, че приехте тази покана и имате смелостта да изразите своето мнение. Благодаря и на експертите, които ще помогнат в тази дискусия с това, че ще дадат жалоните в трудните моменти, ако достигнем до такива, но няма погрешно мнение. Нали така? Боян Арсов,
актьор и преподавател в Националната академия за театрално и филмово изкуство. Той е тук в залата, в студио 2 на Българското национално радио, заедно с Теодор Каракачанов и Ивана Керанова, които са студенти в академията. Димитър Фердинандов, студент по аерокосмическо инженерство в Бирмингамския университет. Мира Владимирова, автор и участник в проекти в сферата на културата, завършил английска литература и драма в университета Queen Mary в Лондон. Професор Нина Дюгерова, експерт по международни отношения и преподавател. И Иван Яхнаджиев, художник-авангардист, въвел боди-арта в България. Аз обявих вашето участие по реда на участието на програмата, която е разделена на няколко панела. С помощта на технологиите, разбира се, в разговора ни чрез платформата Zoom ще могат да се включат и още. Петя Чучарова, изпълнителен директор на Българската асоциация на музикалните продуценти. Здравейте, чуваме ли се? Ще изпробваме сега звука в Zoom, защото наистина е важно да осъществим тази връзка. Ако имаме технически затруднения, вие сте най-важните участници тук в студиото на живо. Дали се чуваме отново с госпожа Петя Тошарова? Здравейте! Десислава Алексиева, председател на управителния съвет на Асоциация Българска книга. Здравейте! Здравейте! Светла Кьосева, дългогодишен учител, преводач и главен редактор на двоязичното списание за култура и обществен живот Хемус. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Доктор Валентина Георгиева, хоров диригент, музикален педагог. Здравейте! А също така и Лилия Чаталбашева и Ангел Карчев, ученици от 12-ти клас на Американския колеж. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте! Мисля, че всички са тук и сега и свободни да дават мненията си. Да, наистина. Нека започнем. Творческата личност, тя е в центъра на тази дискусия. Не случайно сте тук. Разглеждаме я като личност, която представлява и директно културния сектор, но я разглеждаме и като личност, която задължително твори. Твори живота си и настоява да бъде така. Която се осмелява и има правото да го прави, защото творчеството на бъдещето е свързано с творчеството на настоящето, но и осъзнаването на богатствата на творчеството от миналото. Понеже имахме технически затруднения, сега разбирам от колегите, че и професор Нели Огнянова ще може да се включи. Здравейте, професор Огнянова! Добре, тогава оставяме... Може да се осъществи да връзката. Дали ще успеем да осъществим връзка в крайна сметка. Тя е една много важна част от нашата дискусия. Да започнем този панел с дискусията с кратко видео. Заснехме откъс от спектакъла «Бесове» от Албер Камю. В него участват абсолвенти от Националната академия за театрално и филмово изкуство, специалност актьорство за драматичен театър. Някои от тях са тук в студиото, за да се включат в дискусията на живо, но нека първо да видим един пример за творческия потенциал. Приятно гледане! Thank you.
цели над полето. Във воя на вятъра разграничавам зора към гроба. На път все пак. С Богом, мечти мои! Алея, яхта, ест! Пак да ти си! Жребият е хвърлен! Алея, яхта, ест! Степан! Степан! Къде хубта, Степан Трофимович? Градът е разбуден! Разбуден? Да! Работниците от фабриката на Шпигулин манифестират пред дома на губернатора. Казва, че е повестнял. Боже мой! Революция! Започна! Започна! Този глупак губернатора го втресе! Видяхте ли се, баща? Рискува нищо. Най-много да го набият с камшик. Никола, какво ти? Нищо. Струва ми се, че някой ме повика. Но не! Николай, някой си лебяки, който твърди, че е брат на жена, ми изпраща неуместни писма. Ако наистина ви е роднина, забранете му да ме безпокои. Имах нещастието да се срутя с този човек. Преди 4 години се ожених за сестра му в Петербург. С моминско име Лебяткина.
избрахме да започнем така. Бесове, Албер Камю по романа на Фьодор Достоевски. Постановката всъщност най-добре ще ни разкаже режисьорът Боян Арсов. Така откриваме и първия панел, посветен на потенциала на творческата личност. Доколко наистина той, като съществуващ, защото човешките възможности са безкрайни, талантите невероятни, но този потенциал как се реализира днес? За какво мечтаете? Какво възпитание, образование? Какви рамки ни дава възможността, случайността и сигурността, че сме граждани на Европейския съюз? Имаме много върху какво да разсъждаваме, но най-важният въпрос. Боян Арсов, вие започвате този панел. С вас са вашите студенти. Ще им подадете ръка, може би, точно това, което ще дадете като знак на това и на което ги учите. Заповядайте. Благодаря. Ами нека да кажем, че това е първото дипломно представление на студентите от класа на професор Снежина Танковска, светла и памет, което и така премиерата излезе преди една година, близо, нали, февруари миналата година, и от тогава е част от репертуара на театър Надфис. Професора започна работа по материала и аз така заедно с студентите довършихме тази задача, важна за тях, вярвам, до премиерата, а и продължаваме работата след това. Безспорно това е един много сложен текст и професорът винаги избираше подобни материали, когато ставаше въпрос за нашите представления. Ние с Мартина Кръстева сме от един клас и също сме завършили с нея, така че може да го потвърди и тя. Много е важно тук, наистина, в работата, поне в нашия екип, който работи с студентите в момента в четвърти курс, винаги е важна посоката и стремежа, които задаваме с работата и върху текстовете, и върху така и цялостната подготовка на актьорите, нали, които да могат много повече от това, което си представят в началото, да изследват много повече своя собствен капацитет и инструментариум, да развиват своите качества и средства, за да може всичко това да развие от тях едни личности, които, да, учат театър, искат да се занимават с театър, но могат и много други неща. Интересуват се от много други неща и така нататък. Бесове, те също могат да кажат, това е текст изпитание. Вътре, безспорно, обемът на темите, въобще богатството, което Достоевски създава и което Камю, така, в тази великолепна драматизация предлага за работа на сцена. Имахме много интересен процес и през много интересни етапи преминахме в рамките на... Да, ние вярваме, виждаме и отчасти резултата, но може би наистина сега най-същественото е избора и съвременния прочит, защото да. Ако погледнем към романа на Достоевски 1871 и един цитат ви предлагам: правдата, истинската правда, винаги е неправдоподобна. За да стане правдата правдоподобна, непременно трябва да се притури малко лъжа. Има ли смисъл в прочита? Какъв е съвременният прочит на едно произведение, което се ражда във времена наистина на кръстопът? А може би ние за това сме тук заедно, защото някой иска да чуе нашето мнение. В този текст на Бесове има една много специфична, много специална енергия. Енергията на младия човек, на групата хора, които искат да разрушат оковите около себе си в така буквален и преносен смисъл, разбира се, и които искат да създадат свои правила, да създадат свои пътеки напред. Всъщност ние тръгнахме с тази нагласа въобще в работата си и да, нашето представление с цялата условност, в която е създадено, все пак ние разказваме за тези млади хора. Студентите играят тези млади хора. Нали? Това не са героите на Достоевски от онова време, за което вие казахте. Не. Това са те, тук и сега, в нашия свят, които използват темите, предложени от автора и вече развити по един или друг начин от Камю също така, и се опитват да търсят своята истина по пътя на героите. Точно в целта. Да чуем истината. Защото, отново ще повторя, понякога е много трудно да я кажем. Всеки има своята истина. Затова търсим мнението. Може би в този панел, Боян, е добре да зададем въпроса
Какви са възможностите и рамките, които дава Европа на творческите личности днес? Ами сега, театъра е така, все пак локално изкуство. Имам предвид от гледна точка на това, че езика е много важен и все пак мястото, в което се случва и в което се работи. Тоест, ето, събитие в нашия контекст винаги тук, всяка година е, когато от Европа идват различни представления, които нашата аудитория може да гледа от най-различни държави по света. Събитие е, когато сега, във връзка с студентите, разбира се, когато студенти на НАТФИС пътуват в други училища по Европа, в Европа по изкуства и така осъществяват един обмен със свои колеги от други страни, наблюдават тяхната работа там, попадат в различни ателиета, уъркшопи на различни теми и така търсят и сходни черти и въобще различия в работата си. Тоест тази връзка въобще в изкуството е много важен за мен, този момент на контекста, на разбиване, на разрушаване на ограничението тук и сега само, а напротив, погледа навън, погледа към другите, погледа към всички около теб. Да се обърнем и към студентите на Боян Арсов, защото тяхното мнение е важно в каква Европа искате да живеете, но какво искате да се промени? Ето, вие ще завършите Националната академия за филмово и театрално изкуство. Да, един от вашите колеги каза в записа, който направихме и в визитката, накратко, че той иска да живее в Европа, която му дава свобода да твори своето изкуство без ограничения. Какви са обаче плюсовете и минусите на тази свобода? И заставайки на ръба на прехода между това, което сте научили и натрупали като опит и това, което сега се изисква от вас, завършвайки академията. Седейки някак си на този ръб, готови да скочите. В какво скачате всъщност и каква е свободата, която търсите? Сега, със сигурност ние тепърва започваме да скачаме в неизвестното. И това е най-интересното, защото все повече и все повече искаме да търсим новото и най-вече свободата, творческата свобода. Тази свобода, която всеки един артист и творец изисква за себе си, тази независимост да твори, излизайки от рамките, защото в крайна сметка, когато излезеш от рамките, тогава започва творчеството. И то е доказано. Дълги години сме следвали рамки, догми и характеристики на даден вид поведение, нали, спектакли. И знаем до какво е довело това. Така че мисля, че сега е един доста подходящ момент всеки един от нас лично да изкрещи и да извика своята истина и да потърси там, където му е най-интересно, т.е. в неизвестното. Предизвикателен отговор и аз бих се обърнала към професор Нина Дюгерова, защото говорим за рамки, професор Дюгерова, и за свобода. Вие сте включени в панела Сигурност, творчество и сигурност, но наистина много е важно мнението на младите хора. Това се отбелязва непрекъснато и в рамките на конференцията. Но как без рамки, професор Дюгерова? Слушах студентите и колегата и се замислих, че когато от доста време, когато започвам курс с нов курс, първите думи, които им казвам, са следните. Живота влезе в учебните зали и теорията, която ние ще ви предлагаме или ще ви преподаваме, е свързана с това да ви покажем един модел, правила. И не бих казала рамки. Рамките са ограничителна форма. Напротив, склонна съм да приема, че когато теоретизираме или се опитваме да покажем правилата, аз бих използвала думата правилата на живота, човек трябва да знае къде и какъв е модела, в който има съответните елементи, взаимозависимости. И когато разбере схемата, той вече е спокоен, че каквото и както да прави, то ще бъде свързано с това да търси себе си в тази сложна схема. И тук вече е прекрасно, защото един друг термин използвам, който за мен е част от моето съществуване, така наречената интелектуална гимнастика. Такова удоволствие, когато с студентите започнеш да комуникираш, да обсъждаш, а и ти с своето изложение предизвикваш не само техния интерес, но и техните въпроси, защото живота е доказал и взаимно с студентите си доказваме, че най-сложното е да формулираш въпрос.
Въпросът означава ти да си разбрал достатъчно от това, което ти се предлага, представя, и оттам нататък, формулирайки въпроса, ти за себе си разбираш, че има нещо, което не ти е ясно, задаваш въпроса, получаваш отговори и запълваш още повече и разширяваш тази мозайка в главата, която ти е необходима, за да бъдеш част от живота. Аз ви благодаря. Благодаря ви за това включване. И все пак, в каква Европа искате да живеете? Дайте своето мнение, защото все пак Европейския съюз предлага много програми. Той има механизми. Достатъчно добре ли комуникира като институция с вас, творците? Хората, които представляват културния сектор. Вие като млади хора, на които им предстои това, Иван. Да, господин Яхнаджиев. Мисля, че ние познаваме добре Европа. И това трябва... това е истината. По стечение на обстоятелствата не я познаваме. Когато направих изложба в Европейския парламент, разбрах колко съм различен от това, което там се прави и което хората искат да гледат. И като слушах студентите, моите колеги сега, и си казвам, трябва по-често да бъдем там, за да видим точно къде сме. Теоретично ние знаеме, че сме големи творци и правиме голями работи, но когато отидем там и виждаме хиляди художници, които правят много по-добри неща, ти си намираш мястото. И пак повтарям, ето ние колко често тук говорим за верига, за затвореност, искаме да бъдем свободни. Това там не се говори. Те просто винаги са били свободни, някои хора. Ние те първо откриваме тъй наречената свобода. Но то не означава да отидеш на екскурзия или да направиш една изложба и да кажеш, аз съм свободен. Трябва да го живееме този живот така, както там са живяли стотици години. Господин Яхнаджиев, вие говорите за трудното формулиране на свободата. Когато ти я търсиш и непрекъснато я поставяш в центъра, означава, че ти липсва. Някои хора са имали. Те са се родили свободни. Родили са се със свобода. Говоря за други народи. Аз ви благодаря за това мнение. Очакваме отговор от студентите на Боян Арсов. Заповядайте, Иван. Въпросът беше за Европейския съюз и за връзката. Да, достатъчно ли са достъпни за вас програмите, например, Творческа Европа и други? Да. Ще бъда напълно откровенна с вас. Аз лично до много скоро не се интересувах особено много от този тип програми. Разбира се, запозната съм с програмата, например, Еразъм, която дава шанс на студентите за един семестър да отидат или два в друга държава, нали, със същата специалност, да видят други методи, други техники и така нататък. За мен лично България винаги е била така, как да кажа, фокуса ми, и затова и не съм се интересувала от този тип програми, но и така, как да кажа, в нашата област и нашия малък колектив, който сме изградили, е трудно да се случват такива чести пътувания. Нали, не само покрай сегашната обстановка, която е в света, която е, нали, навсякъде, злободневните теми, ами и като работен процес, тъй като тези, за жалост, заминавания за семестър или два късат връзката с класовете, с общността, така да се каже, която е изградена. Иван Яхнаджиев обаче реагира, аз усещам, той казва нищо. Да, заповядайте. Семестър, какво може да научи един млад човек и какво може да почувства, защото изкуството е нещо, което трябва да го държиш в ръцете, трябва да го изживееш. Теоретично ти виждаш, че някой знае по-добре от тебе това, което прави, но ти не можеш да му влезеш вътре в живота. Имаше едно интервю преди години, взимаха от нас студентите, като бяхме студенти в академията, и питаха колко струва един художник, колко струва електричеството, колко струва храната. И никой не се сещаше да попита, ами този художник, като рисува България, ми трябва един месец да отиде в Париж да види какво правят.
Защото ако стоиш само тука и си мислиш, че си голям, ми не е така. Много интересен разговор се получава. Вие представлявате все пак едно поколение, което помни много различни времена. Това са младите гласове и наистина е много ценно това, което ще обмените. Професор Нина Диогенова иска да вземе отношение. Да, Zoom, да видим дали платформата Zoom, дали някой от нашите така участници иска да се включи. Той може да вдигне ръка. За сега не виждаме. Ако е развълнуван от това, което протича. Професор Диогерова, вашето мнение. Да? Бих искала да допълня студентите, защото това, което говори господин Яхнеджиев, е свързано с художници. При вас е много силен индивидуалния процес за развитие, за израстване и за формулиране на личността, но най-вече на творческата личност. Докато при студентите, особено когато става въпрос за театър, за кино, това е така наречената екипна игра. И в случая винаги, още преди това и Аристотел, след това Енгелс, бях казали, че хората са социални животни. А човек, когато твори и участва в пиеси, интерпретира творчество на различни писатели или сценаристи, на практика той сам не може да изгради себе си, не може да направи цялостната палитра. И това, което видяхме от Басове, студентите бяха прекрасни. И аз съм склонна да приема, да, може да се отида за един семестър по-разъм. Аз съм ходила като преподавател на обмяна на опит. Но знаете ли, отиваш, виждаш, преценяваш, връщаш се и тогава разбираш, че тук е това, което ти трябва. Не, това, което ти трябва да се развиваш, защото в надвис това, както казах, това е колективен процес. Те взаимно се учат, а практиката винаги е критерий, за да може човек да разбере дали върви по правилната посока или не. И това е чисто личен принос или извод, резултат от това, което прави, от това, което гледа. Вие знаете, че винаги казват, семейството е основната форма, в която личността се изгражда. Обаче се оказва не само семейството, и училището, и живота, но най-важното се оказва, знаете ли кое? Не кой какво ти говори. Човек гледа и се учи от това, което правят другите. В резултат на което аз съм склонна да приема и бих казала, че в България си имаме изкуство, имаме си таланти. Да, благодаря ви за това мнение. Да. И това, че на Запад работят и развиват, окей, но има една друга малка форма. България също е Европа, също има своята достойна история. Разбира се, ние сме европейски граждани и за това искаме мнението. Чухме и мнението на професор Нина Диогерова. Да се съсредоточим само, защото имаме още заявени участници в този панел. Това е Мира Владимирова и Лилия Чаталбашева и Ангел Карчев, които са ученици от 12-ти клас, още по-малки от вас, в американския колеж. Така да, че очакваме тях. Да, сега в момента Десислава Алексиева вдига ръка в Zoom. И да, няколко неща, които искам да кажа. На първо място, ние водим тази дискусия в една година, която Европейския съюз е посветил на младежта. Тоест, ние трябва да мислим за младежкото творчество и за младежите като творчески личности. Аз лично смятам, че те наистина носят енергията на творчески личности. И дебата дали обмена и дали българската култура срещу европейската култура, смятам, че тук всъщност няма абсолютно никакво значение в глобалната икономика, в която ние работим, и в единния европейски пазар, и говоря широко пазар, но нека го наречем единната европейска платформа, в която се създава и се продуцира изкуство. И тук едно от важните неща, които трябва да кажем, че част от правата на творческите личности са нещо, което някак не се вижда в дискусиите, но това е, например, правото на достойно възнаграждение. И в ситуацията на една глобализирана дигитална икономика, в която във всеки един момент може да стримва и да прави неща и да споделя съдържание, това да уважаваме правата на творческите личности и техните възможности да получават възнаграждение за
своя високо интелектуален труд, според мен е също един много важен аспект от нашата европейска интеграция и изключително важна ролята всъщност на Европейския съюз в тази част от правата на творческите личности. Десислава Алексиева, председател на управителния съвет на Асоциация Българска книга. Благодаря ви. Насочвате дискусията така доста стремително към конкретен въпрос и наистина, скъпи наши млади приятели, хайде така да се обърнем, студенти и ученици, които участват в днешната дискусия, наистина се оказвате в центъра на събитията. За вас се борят експертите, които дават своето мнение. Важно е да чуем и вашето. Ивана, искахте ли да продължите нещо? Защото това е важният въпрос. За да продължим с мира, защото нашият малък, млад приятел, Ангел Карчев, ученик от 12-ти клас на Американския колеж, вече виждаме, че вдига ръка в Zoom. Не, аз исках само да допълня, че нали, това за семестрите и за Еразъм, което казах, не беше с някакъв, как да кажа, мотив да сравним как е там, как е тук. Напротив, аз не смятам, че България е някаква малка част от този свят. Напротив, тя има своето място и е според мен е леко устаряло виждането ние да се гледаме като някакви по-малки хора, които трябва да гледат Европа с големи очи, защото аз познавам колегите си, знам ние на какво сме способни, знам към какво се стремим и да, може би е идеалистично да вярвам в това, но все пак предполагам, че точно това е тази младежка енергия, за която всички говорят. Да, тук стигаме до глобалния поглед на младите хора. Не, много интересен въпрос възниква тук, наистина, който мисля, че ще обсъдим и в следващия панел, но нещата влизат в една, да кажем, обща честота. Така наречената вътрешна миграция в Европейския съюз, защото имаме придвижване. Много хора на изкуството избират да не творят в България, а да го правят някъде другаде и какви могат да причините за това или защо други се връщат специално в България и избират да го правят точно тук. Ето, че микрофона вече е в ръката на Мира. Мира Владимирова, заповядайте. Здравейте. Да, съм прясно завърнала се от края на миналата година, като целият въпрос с обмена на идеите и изобщо мобилността в Европа, за която имаме възможност, въпреки че смятам, че не е достатъчно равностойна, ако трябва да бъда честна. Възможността за мобилност, която има един творец, например, в Великобритания, където аз съм живяла, е много по-голяма, просто икономически възможността е друга. Мога да си позволя да дойдат в България, примерно за един месец и да си на някаква резиденция, това няма да е никакъв проблем. Като това не смятам, че достатъчно се факторира, т.е. не е достатъчно добре не е изразено това, когато се правят проекти европейски и изобщо тази идеята за мобилност, която съществува в Европа и ние имаме много възможности от 2007 година насам за движение, за обмен, за срещи, за научаване и даване на творбите, които се представят тук в България. Но да, реално тези програми, за които се говори Еразъм Плюс, след това може би не са. Да, финансово мисля, че има какво да се пипне. Това искам да кажа, което ме връща на другото, което споменаха по-рано колегите за достойното възнаграждение. И тук, и в чужбина със сигурност има върху какво да се работи, защото класическото изказване, творец, актьор, каквото и да е, къща не храни. И за съжаление, факт е, че е трудно. Факт е, че трябва да си, както казват някои хора, трябва да си с определено семейство, с не знам си какво си, пък да имаш тази някакъв финансова банка, едва ли не, която да ти позволи тези възможности. Ти да бъдеш творец, да имаш, да разгръщаш този потенциал.
Да, по-нататък в дискусията ще говорим и за това точно защо артистите, творците се налагат да намират друга работа за себе си, с която да се изхранват, а пък вече това, с което се занимава творческата им дейност, тя е допълнителна, но от нея не се очаква възнаграждение. Сякаш или тя не може да бъде основен доход. Но за това малко по-късно предлагам или дали да това дадем... е свързано с сигурността, да. Но наистина това ще бъде по-нататък. Да дадем думата на Ангел. Да. Ангел Карчев от 12-ти клас на Американския колеж. Здравейте. Здравейте. Искам да ви благодаря първо за поканата и да поздравя господин Арчев и учениците от Натвис за прекрасното представление, от което успях да видя само отказ. По темата. Аз, разбира се, имам малко по-малко перспектива. Живял съм по-малко от този живот. Имате повече перспектива. Не, аз до там щях да стигна. Имам малко по-малко перспектива, да. Понеже съм преминал през по-малко от този живот, но за сметка на това бъдещето ми се формира от тези препятствия, които са изживяни и моите планове са едва ли не формирани. Аз в момента кандидатствам по целия свят в университет. Наскоро четох книгата на Виктор Пасков «Германия мръсна приказка», която според мен е грешният модел за какво Европа трябва да ни даде. Но много е важно, трябва да се отбележи като основна идея, че Европа, особено в нещо толкова флуидно като културата, не ни задължава да правим каквото и да е. Европа ни дава само възможности. И зависи от нас да вземем тази възможност. И животът в Европа, чисто като житейски опит, може да е равнозначен, даже е равнозначен на живота в България, зависи от какви уроци човек си вземе. Та Европа може само да ни помогне да изживеем повече живот, на базата на които можеш да направим, може би, някои по-добри решения, особено в творчеството, очевидно, повече живот, значи повече вдъхновение. Значи, може би, защото нищо не е сигурно, по-добро изкуство, което мога да кажа, че Европейския съюз помага за това със сигурност. Искам да живея в Европа, в която не диктува, ами позволява и предоставя възможности. Предоставя възможности, да. Ангел Карчев, един 12-класник. Натрупаха се доста интересни мнения. Да дадем възможност на още един от експертите, професор Нели Огнянова, експерт по медийно право, доктор по право и политически науки, преподавател в Софийския университет, Свети Климент Охридски, един от основателите и първият ръководител на катедра европеистика в Софийския университет, за едно включване на базата на всичко, което чухме до момента. Професор Огнянова, чуваме ли се с вас? Здравейте, аз ви чувам и мога да следя разговора, ако и вие не чувате. И ние ви чуваме, да. Искам да поздравя участниците в него, като започна от последния включил се. Споделям напълно това, което той казва за Европа, която не диктува, а дава възможност. Това всъщност е принцип в Европа, когато говорим за култура. Когато говорим за култура, Европейския съюз не хармонизира. Той няма за задача да унифицира. Когато говорим за култура, Европейския съюз има за задача да остави, да насърчи многообразието културно и езиково. Така че напълно е прав колегата от Надпис, който казва, че театъра е поначало локално изкуство, в което езика е важен. Искам да го уверя, че това е ценност за Съюза. Езика е важен не само за театъра, езика е важен за литературата, например, но това не пречи България да има големи творци от европейска величина и в театъра, и в литературата. Мога да дам пример с големия вече брой европейски награди, които имат българските писатели, да спомена само Георги Господинов. Все пак трябва да кажем, че за различните отрасли, за различните сектори на културата, нещата са различни. Затова не се иска за 10 секунди да изброя какво се включва в културата, когато говорим за творчество. Тук има архитектура, архиви, библиотеки, музеи, аудиовизия, включително филми, телевизия, видеоигри,
материално и нематериално културно наследство, дизайн, музика, литература, сценични изкуства, книги, издателска дейност, радио и изобразително изкуство. Ето за всичко това говорим и за творчеството и творците, за които Европа гарантира движение, мобилност както на творците, така и на техните творби. Професор Огнянова, много ви благодаря. Очакваме наистина от вас и още отговори, ако имаме въпроси и от нашите участници. Ние много теоретично гледаме на този връзка с Европа. Само момент, господин Яхнаджиев, микрофона. Иван Яхнаджиев. Мисля, че малко теоретично в момента разглеждаме тази връзка, че Европа ни давала свобода и ние отиваме там и ставаме голями творци или виждаме какво се прави. Това не е работа да отидеш на екскурзия. Това трябва да живееш в Европа и да я усещаш. И да бъда по-конкретен. Преди 3 дни се връщам от Италия, където живея и работя вече много години и дойдох и за предаването ви. Нали някой трябва да финансира една изложба да излезе в чужбина? Нали някой трябва да ти купи боите? Нали? Трябва да платиш на тази зала в Европа. Никой не ти подарява зала, за да можеш да се представиш. Нали? Трябва да викнеш медиите. Всичко това как става? Теоретично. Стоим в България и си представяме. Да, ние точно това искаме да разберем. Не ние. Ма, трябва да имаме пари, не може. Добре, какво е вашето мнение? Какво е вашето предложение в бъдещето на Европа? Господин Яхнаджиев, благодаря, защото ето вече вдига ръка и следващия участник от този панел. Здравейте, Димитър Фернандов се казвам. Да. Може би от представянето не стана много ясно, тъй като казахте, че съм следвам авиокосмическо инженерство и изглежда някакси много далеч от културата. Всъщност, продължение на 2 години през 2018-2019 година, целият ми живот беше отдаден на културата. 2019 година, защото бях ментор на доброволци към фундация Пловдив 2019, която осъществяваше Европейска столица на културата Пловдив през 2019 година. Може би най-добрият пример за споделяне на културата в Европа. Програмата, която всъщност е свързана с европейските столици. А пък през 2018 година участвах и дори организирах собственоръчно една от благотворителна всъщност издание на пиесата Сън в лятна нощ, която организирахме с ученици от езикова гимназия Пловдив. През тези 2 години това, което осъзнах, е колко невероятен и топъл е света на изкуството в България, със сигурност в Пловдив, но и навсякъде в страната. Това обаче, което е много важно и което някакси започва леко да се губи от края на Европейска столица на културата, е, че ние забравихме какъв голям тласък бе Европа за изкуство около Пловдив и за изкуство на България през последните няколко години. Всъщност Европа, аз лично смятам, че е един ресурс, една невероятна възможност, която, за съжаление, българите не познават достатъчно добре и понякога изпускат изключително важни и изключително ценни начини, по които могат да подобрят дори нашата собствена държава. Като европейски граждани, ние имаме правото да изискваме до голяма степен да живеем като европейци, да творим като европейци. Ние сме европейци. Въпросът е, че трябва много добре да познаваме кои са тези механизми. Много от, както и в всъщност стратегията за младежта, има стратегия за култура. Тези всички стратегии имат точно определени механизми, по които определени неща трябва да се случат. И на практика България е част от тези механизми. Тя е приела, че ще ги осъществява. Скоростта, с която ги прави, това вече сама решава, защото това са стратегии, които те са цели, които са поставени пред държавите членки, но не са неща, които държавите членки са длъжни да постигнат. И ако не ги постигнат, за тях няма абсолютно никакви проблеми. Искате ли да се промени нещо в този механизъм или той работи според вас? Работи в Европа. Това, което обаче трябва да направим ние в България, е да подобрим начина, по който българските граждани имат достъп до тези ресурси. Те трябва да ги разбират по-добре тези ресурси. Всъщност от 2017 година се опитвам да... Тоест българските граждани нямат равен достъп, да разбираме ли това, но не го осъществяват. Но не го осъществяват, защото не знаят, че го имат. От 2017 година всъщност се опитвам да организирам
организирам национален ученически парламент, който да е структура, част от Министерството на образованието, надяваме се, и той да работи в, точно с една определена цел, да подобри ученическото самоуправление в училищата, в училище. Защо? Защото в България това липсва. Образованието. Обаче, моментът да. В образователната система, може би ще препоръчате нещо там. Опитваме се да структурираме, за да имаме мнение, предложение конкретно. Само това, което казваме, всъщност, в самата стратегия за младежта, всяко едно училище в Европейския съюз трябва да осъществява ученическо самоуправление. Но тази стратегия е приета, но тя не е задължително да се осъществява на 100%. Важно е от самите граждани да поемат инициативата понякога, да осъществяват нещата, които искат да видят. Европа точно това позволява да допринесем до промяната, която ние искаме да видим в този проект, защото Европа е, може би, най-невероятният проект в историята на човечеството и, може би, Европа е бъдещето на самото човечество като цяло. Благодаря на Димитър Фердинандов. Имаме желание за участие в Zoom. Да, това е Лилия Чаталбашева, която също е от Американския колеж. Здравейте! Здравейте! Първо исках само да ви благодаря за тази възможност и на всички, които говориха преди мен. На мен ми се искаше да продължа дискусията в малко по-различна посока, както започна госпожа Десислава Алексиева, и това е въпросът за авторско право. И на мен ми се иска да видя една Европа, която е много по-дигитална и технологична, защото ние живеем в все по-такъв свят и имаме, като всяко следващо бъдещо поколение, има много повече достъп до такива технологии. И когато става въпрос за авторско право, един артист, за да може наистина да достигне истинския си потенциал, той трябва да бъде защитен по някакъв начин. И за мен платформи като NFT или SoundCloud наистина помагат на България да се включи в глобалния свят, не само в Европа, но и ни свързва с всякакви други артисти. И цялостно ми се иска да чуя мнението и на другите по този въпрос. Лилия, много ви благодаря за това. Вие също насочвате дискусията към съществена точка. 12-класниците са прекрасни. Аз мисля, че заслужавате аплодисменти. Благодарим ви за това участие. Оставате, ще получавате и своите отговори, защото наистина ето, че Лилия Чаталбашева ни насочва и към следващия панел, който заглавихме творчество и регулация. Професор Нели Огнянова също ще даде своето мнение, но сега ще се обърнем. Имаме две участнички. Петя Точарова, изпълнителен директор на Българската асоциация на музикалните продуценти. Петя, дали се чуваме? Вие трябва да сте в Zoom. Десислава Алексиева, председател на управителния съвет на Асоциация Българска книга, вече взе отношение. Но вие поставихте пред нас, след получаване на поканата, един въпрос за рамката. Според вас една чудесна рамка на Европейската комисия, която може да регулира продуктите в интернет, т.е. борбата срещу пиратството, използването на чуждата интелектуална собственост. В момента такът и обсъждания, какво ви притеснява или кое е положителното, което в момента иска творческия сектор в цяла Европа по отношение на тази регулация? Здравейте, благодаря за поканата и благодаря, че сте отбелязали един въпрос, който така създава известни безпокойства не само у нас като Асоциация на музикалните продуценти тук, но и на много други, още 15 организации в България, на професионалисти в творческата сфера и други професионални организации, а и в Европа. Но позволете ми първо да се върна към нашите прекрасни, както казахте вие, 12-класници, защото те поставиха много интересни въпроси и въпроси, които са много наболели в днешния ден, ако искате. Защото какво се оказва? Говорим за авторско право, говорим за дигитална среда. Какво всъщност дава и взема дигиталната среда? Едно проучване, позволете ми да направя едно съвсем леко отклонение, преди няколко месеца беше направено едно най-голямото до сега проучване от Световната асоциация на звукозаписната индустрия за общуването с музиката, да го наречем така най-общо. Което показва, извършено е, мисля, че в
40 държави в света, т.е. е глобално, най-голямото до сега, то показва, че общо взето 78% от публиката общуват с музиката чрез дигитални способи, чрез дигитални платформи. Тоест, това е един от начините, по които се променя нашето възприятие и нашето общуване с творческия продукт. В случая говоря за музиката. Но по същия начин можем да говорим и за филми, можем да говорим за книги и за други творчески продукти и изкуства. Какво всъщност прави цифровата технология и как това се, какво въздействие това оказва? Аз обикновено ги наричам артистите, но да можем да кажем на творците, на творческите индустрии, на културните индустрии, създава и рискове, и възможности. Естествено е, че какво се променя? Променя се първо, фактически се променят много неща в създаването на творческите продукти, в тяхното разпространение и в тяхното възприемане. Размиват се много граници, когато говорим за разпространение, за агрегация, за възприятие. Създава се това, което може би не го виждаме толкова ясно, когато говорим за един много конкретен творчески продукт, каквато е една театрална постановка, каквато видяхме в началото, например. Но създават се нови креативни сектори, например, България включително, които са комерциални. Можем да говорим за видеоигрите, което е една така вече много развиваща се креативна индустрия. Създават се некомерциални, нови, ако искате, културни сектори. И това е възможността на хората, които са аматьори, които са любители, които не са, нито имат професионално образование да, в дадена творческа област, също да създават, също да достигат до публиката. Създават се нови бизнес модели. Ясно е, че имаме едно друго разпространение, други възможности, по-евтино разпространение. Тоест развиват се нови модели. Улеснява се какво? Улеснява се креативността. Да, дори госпожо Чарова, наистина много добре описвате процеса, но тъй като... В този смисъл исках да стигне до проблема на разпространение. Да. Защото има много възможности, както виждате, но има и рискове. И именно в рисковете Европейският съюз поема една много важна роля, за която ще спомена след малко. А какъв е риска? Лесното разпространение води и до много лесно копиране и до много лесно дигитално пиратство, ако щете, което е много по-субтилно от онова пиратство, с което всички ние бяхме свикнали или го виждахме в живота ни, през, да кажем, края на 90-те, в началото на 2000, така между 2000 и 2010. Тук става дума за нещо, което е... Има възпиращ ефект и може да има възпиращ ефект и върху пазара на културни продукти, на творчески продукти, в този смисъл да бъдат ограничени и стимулите за създаване. В крайна сметка Лилия е права. Авторското право е много важно. Важно е да се получи възнаграждение. И когато се вижда, че няма, не се вземат действителни мерки за опазване на правата и за възможността на твореца да живее достойно, това се превръща в проблем. Петя Точарова, изпълнителният директор, да, аз много ви благодаря, защото така искаме да дадем възможност на всички да се изкажат. Вие директно свързахте авторското право, регулацията в дигиталната сфера и с заплащането. Аз бих помолила професор Нели Огнянова до тук от изказванията, които касаят и темата за творчеството и регулацията, да даде своето обобщение или да отдели това, което е съществено за мненията, които получихме.
Размиват ли се наистина границите, така както госпожа Точарова твърди? Благодаря на участниците, които изказаха мнения. Те са интересни, заслужават внимание. Бълно всяко съмнение, на творците няма кой да им предпише как да творят и какво да творят. Те са свободни. Притежават творческа свобода, какво и как да създават. Това обаче не означава, че няма правила. Правила и има. Те са най-разнообразни. Ще маркирам само някои от тях. И в началото някои от участниците каза, Европа не е само директиви. Така е. Европа не е само директиви, но за да има единен европейски пазар, за да има трансгранично движение, трябва да има правила. Затова Европа е и директиви. Аз бих посочила, когато говорим за правила, само 4 посоки, въпреки че те са много. На първо място финансирането на културата. Откъде се взема, какви са източниците, какви са размерите, държавите трябва да уредят този въпрос. Мненията са противоречиви, да участва ли държавата, доколко да участва държавата, дали културата да бъде оставена на свободния пазар или все пак държавата да поема своята роля. Това е първата важна посока. Втора важна посока за мен са правата на интелектуална собственост. Правата на интелектуална собственост са нещо повече от авторски права. Вие вероятно знаете. Тук влизат не само правата на творците в литература, наука и изкуство. Тук влизат и правата на изобретателите. Тук влизат марките. Тук влизат дизайна и така нататък. Но обърнете внимание. Първият закон за авторското право не се казва закон за защита на авторите. Той се казва закон за защита на четенето. В Американската конституция клаузата говори за прогреса на полезните изкуства. Защо това е така? Защото голямата цел всъщност е развитието, човешкия прогрес, достъпа до четене, достъпа до информация. А малката цел е, инструмент за това е защитата на творците, възнаграждението, справедливото възнаграждение, за да могат творците да създават нови произведения. Искам да кажа, добре е да говорим за справедливото възнаграждение на творците, но не бива да пропускаме другия аспект, че то трябва да бъде такова, пречките, които създава авторското право, трябва да бъдат такива, че да не ограничават хората в техния достъп, да не ограничават ползвателите в техния достъп до изкуство и култура. Затова правото установява баланс. На трето място правото се интересува от културното многообразие, медийния плурализъм и има ред средства, за да се постига този медиен плурализъм. Ние сега сме в медия, ето има правило да се излагат различните гледни точки. Медиен плурализъм. И на четвърто място нещо, което също се нуждае от правила и ми се струва, че много важно и в дневния ред на правителствата, на държавите членки. Това е цифровизацията на културното наследство. По време на пандемията стана много ясно колко е важно ние от там, където се намираме, да имаме достъп до световната култура, без физически да присъстваме там, където е тя. Бих дала пример с една европейска база, Европеана, без леса да я видите. Тя се всъщност включва много различни бази данни, продукти на културата, до които ние имаме интернет достъп, благодарение на това, че много хора са посветили усилията си да цифровизират културни продукти. Библиотеките, музеите, галериите, културните институти, включително Българското национално радио, се занимават с това. Те цифровизират своите фондове. И ето тук отново това е една илюстрация, че правото трябва да каже какъв е баланса между правата върху тези фондове и възнаграждението, което се плаща, и от друга страна възможността на хората да ги ползват. Защото ако цената е много висока, тогава златните фондове
няма да могат да се ползват в нужната степен. Мария, аз предлагам да, тук да интегрираме и останалите ни участници тук в студиото, може би професор Дюгерова, както и самите творци. Какво те да, мислят? Да, обаче преди това, аз искам да благодаря на професор Нели Огнянова за това, че даде така няколко системи. Тя даде един алгоритъм. Това е, разбира се, нейното мнение. В края предлагам, когато имаме свободния панел, помислете, защото мисля, че имате така желание да помислите. Може да зададете по-конкретни въпроси към нея или да кажете дали променяте първоначалното мнение и мнението, което ще формулирате накрая, ще има като резултат и нещо от това, което е предоставено като информация и от експертите тук. Не чух колегите само кой дава заявка за участие. Ангел. Ангел дига ръка. Благодаря много за подсещането. Да, Ангел. Благодаря ви. Искам да благодаря естествено и на професор Огнянова за този изключително, за това изключително нюансирано мнение, защото темата за авторското право е изключително нюансирана и не може с такъв размах да се декларира трябва еди какво си, трябва нещо друго, защото има изключително много окръжаващи въпроси около това от вида на... Защото въпросът е доколко може и доколкото е справедливо достъпът до изкуство и производните на това изкуство да бъдат регулирани. Защото, да кажем, някой абсолютно самостоен творец онлайн на самостоятелно начало направи, използва героите от някоя, да кажем, някое предаване по телевизията. Използва героите, включи ги в някакъв свой проект, примерно картина, дигитална. И има случаи, аз лично съм ставал свидетел на някои случаи, когато авторът на съответното телевизионно предаване използва авторското право, за да свали това изкуство от интернет, което аз не смятам за разумно. Освен благодаря, това, Ангел, за този пример. Да. Ако имате нещо още съществено, защото имаме още един участник, който вдига ръка с предварителна заявка за изказване по темата творчество и регулация. Десислава Алексиева, заповядайте и това ще бъдат заключителните штрихи по тази тема, като ще имаме възможност на този етап в свободния панел да продължим с въпросите вече, които са предизвикани от изказванията на експертите. Заповядайте, Десислава. Здравейте, много благодаря отново за възможността да се изкажа. Благодаря и на преждеговорившите и специално на професор Огнянова, която дава една перспектива за връзката между правата на човека, защото това са права на човека да има достъп до изкуство, и баланса между правата на автора да получава възнаграждение. И точно в рамките на Европейския съюз има няколко абсолютно работещи механизма, които позволяват тези права да бъдат достатъчно добре защитени. Само за пример ще дам така нареченото право на интелектуална собственост, което дава безплатен достъп на хората до книги в библиотеките, но същевременно има механизъм, по който държавата прави отчисления към автори, издатели и носители на права. Тоест, механизмите съществуват и ние трябва да ги използваме. Тук искам да вмъкна още няколко неща. За съжаление, когато говорим за цифрова икономика, ние в България, в сравнение с другите държави от Европейския съюз, се намираме на водещи места в две области. Едната област е пиратството, което, нека го наречем, не просто пиратство, а кражба на интелектуална собственост. И другото нещо, по което водим класацията в негативен аспект, това е речта на омразата. И двете неща са свързани непосредствено с правата на човека и с правата на авторите. И също така е необходимо да се вземат мерки, така че ние да положим усилия тези две неща да бъдат по някакъв начин регулирани. И това е едно от нещата, което се предлага в момента в Европейския съюз. Така че съм съгласна с професор Огнянова, че няма как без директиви и регулации. Тоест не може да бъде свободия, но трябва да има свобода. Благодаря, и за да...
Нещо друго, само последно, което каза господин Фердинандов. Да, наистина в България имаме нужда да знаем по-добре как да използваме европейските възможности за финансиране на култура. Ето, че се получиха така отправки между отделните участници в дискусията. Господин Фердинандов, ще ви помоля накрая в свободния панел. Ще продължим това, което стана най-интересно, защото запазете отговора си, тъй като отправката беше и към вас. Със сигурно някой отново ще се опита да зададе въпрос или ще промени мнението си, или ще го допълни. Така че мислете за това, изказванията на експертите наистина са важни за нас. Само да предложим кой още вдигаше ръка да даде писмено това мнение и да госпожа преминем. Петя Точарова, да. Предлагаме и тя да даде своето писмено мнение на нашия имейл, който ще обявим и в края на дискусията, ако остане недоизказано това, което искала да кажа. Панел, да, в който панел също може да направим още малко срещи директни между участниците. Третият панел – творчество и сигурност. Тук заявки за своето участие потвърдиха професор Нина Дюгерова като експерт по международни отношения и преподавател. В Zoom ни очаква Светла Кьосева, нали така? И всъщност... Ние засегнахме някои от въпросите, скъпи участници, в дискусията и в предишните теми. Професор Дюгерова, заповядайте за вашите конкретни думи по темата в случая, защото и господин Яхнаджиев всъщност е заявил своето участие тук със своето мнение, въпреки че и достатъчно чухме и до момента, както и доктор Валентина Георгиева, хоров диригент, ръководител на детски вокални формации, председател на сдружение Музикален свят Балчик. Заповядайте, професор Дюгерова. Благодаря отново за възможността да говоря по темата. Много внимателно слушах дискусията и това, което каза и колегата Огнянова и всички останали така съмишленици и участници в този форум. Няколко неща искам да коментирам. Първото е това, което каза господин Фердинандов, че има възможности, пък ние не ги използваме. На мен винаги ми се върти в главата, когато чуя подобни неща, думата бюрокрация. Защото на практика всеки реално, особено в този дигитален свят, има възможност и достъп до това, което му е необходимо, да кажем така. Но второто, което е, той не е научен. Третото, което е, даже ако иска да се научи, се появява една поредица от предизвикателства пак в контекста на правилата, да използвам този термин, защото аз също съм за правила, но когато правилата са съчетани с бюрокрация и с препятствия, които са свързани с това не да се даде, а да се възпрепятства да се постигне даден резултат, особено в сферата на творчеството. Авторското право също съм се занимавала доста с него, когато си пишех книгите, статиите. Винаги имаше един деликатен въпрос – авторското право. А сега, особено след поредицата промени в закона за висшето образование, говоря или даже така речения на ЦИТ, тогава се засили именно този предмет, засили този процес, където най-често се използва думата плагиатство. И тук в този безкраен виртуален свят се оказва, че колкото и правила да се създават, те трудно могат да се спазват. И затова втория момент – творческата личност – и сигурността. Сигурността, към сигурността, когато говорим за сигурността, когато говорим за сигурността, реално погледнато сигурност няма. Защото сигурността, преди няколко дни имах курс лекция Европейско сътрудничество в сигурността и тогава с студентите много дълго и нашироко си коментирахме какво е всъщност сигурност, защото сигурността се предполага, че е лична, обществена, държавна, международна. Обаче, колкото и да се старам и колкото и правила, директиви, закони се формулират както сферата на националната и международна сигурност, така и сферата на творчеството, те са в повечето случаи пожелателна форма, защото са свързани с правилата на големите и правилата на дребните, в резултат на което съм склонна да приема, че
Сигурността е желание, което ние винаги се опитваме да го осъществим и да бъдем сигурни в това, което правим. Аз съм съгласна, че всеки един от нас работи воден от идеята искам нещо да направя, искам нещо да осъществя. Моята теза е, че ако не си го кажа и не си го напиша, се разболявам. И аз смятам, че за всеки творец важи именно това правило. Когато нещо имаш като идея, нещо имаш като форма, ти държиш да го направиш, защото ти по този начин доказваш на себе си, че можеш. И тогава сигурността да докажеш на себе си означава, че ти си сигурен в това, което правиш и че следващия ден ти можеш да направиш нещо повече. Защото това е твоята сигурност. На този етап благодаря на професор Нина Дюгерова. Предлагам, нека се изкажат и останалите заявили участие конкретно в този панел творчество и сигурност, след което, защото господин Фердинандов втори път беше споменато вашето име, вие ще имате възможност да дадете своя отговор и в свободния панел, когато вече така интереса и сблъсъците, ако искате, но това е дискусия, различните мнения ще достигнат до мнение, което ще изкристализира. Светла Кьосева. Да, тя е дългогодишен учител, преводач и главен редактор на двоязичното списание за култура и обществен живот Хемо, създадено в Унгария преди 30 години, така че тя е с много богат опит в тази сфера. Дали се чуваме? Да, добър вечер. Заповядайте. От Будапешта. Добър вечер от Будапешта. Да, добър вечер от София. Споменавам го, защото така или иначе някак си отвън гледам България и нейното присъствие в Европейския съюз. И намаля ми също да има един такъв Европейски съюз, в който България много по-активно присъства. Присъства със своята съвременна култура и с една Европа, в която участието на различните държави, малки и големи, е балансирано. Аз не бих си позволила да давам мнение по различните изкуства, но, например, много споделям мнението на господин Яхнаджиев за контакта на българската култура с Европа. Ние трябва да... българските творци трябва да присъстват в Европа, не за да се учат там, а и тях да ги опознаят и за да се почувстват наистина елемент от този свят. Като дългогодишен редактор на едно културно-литературно издание, на мен особено ме боли липсата на достатъчно превод на българска литература в Европа. Да, верно, че Георги Господинов печели много награди, но ми се струва, че ще е трудно да се посочат и други имена в това отношение. И тук мисля, че роля има и българската държава. Има много, всъщност навсякъде се издават, особено от малките държави, издава се литературата на страни, които финансират собствената си култура. Финансират превода на книгите, създават творци, преводачи и съответно възпитават публика с присъствието, и то именно с присъствие на български творци в тези държави. Не че няма опити в това отношение, но те на този етап за мен те са твърде плахи и не дават искания резултат. През миналата година за първи път Фонд Култура отпусна субсидии за превод на българска литература. Имах възможност да се запозная по-отблизо, защото едно унгарско издателство кандидатства. Слава Богу, успешно. Вече книгата «Бежанци» на Весела Ляхова е на унгарския пазар. Но трябва да ви кажа, че това е някакъв кошмар. Цялата тетрадка трябва да се попълни с някакви безумни данни.
унгарската подобна субсидия се кандидатства с една страничка, на която се написват най-важните данни. И това не е само, и това не е само за Унгария. Нали, аз просто този пример давам, защото този го познавам, в резултат на което много български издателства издават и унгарска литература. Така че моето голямо желание е българските творци наистина да присъстват навсякъде в Европа, те да познават европейската култура, но и тях да ги познават. Госпожо Кьосева, наистина прекрасно пожелание. Ако имате с нещо да довършите, защото наистина още докато говорите, очакваме още две мнения в този панел. Вече имаме участници, които искат да коментират. Така че аз предлагам първо да изслушаме всички творци, които са дали заявка за участие в панела, след което ще дадем възможност на всички, които искат да коментират тези участия. Виждам, че ръка вдига Десислава. Алексия. Да, така. Добре, продължаваме нататък с Иван Яхнаджиев. Достатъчно казахте, може би, до момента. Аз ще ви помоля така тук вече да изложите сърцевината на всичко това. Някак си, понеже професията ми е такава, по-конкретна. Добре, имаш възможност да отидеш вече в Европа. Отивай, взимай си картините, отивай, да видим колко ще продадеш, какви пари ще спечелиш. Защо трябва да казваме Европа ни е длъжна? С нищо не ни е длъжна. Това е едно старо мислене, което казахме, държавата ни е длъжна в България. Нали, тя трябва да финансира. Никой не трябва да те финансира. Ходил съм тази година в Венеция, направил съм изложба, продал съм картини, имам пари. Но искам да кажа и това. Защо там картините ми струват пет пъти по-скъпо от тука? Нали, ето едни такива... Как може... Да, ние ще имаме и мнението на експерти, но когато задавате въпроса, сигурно имате и отговор. Защо? Ами не мога да ви кажа, но там наистина изкуството е нещо по-ценно. Примерно Италия живее от изкуство. Нали, изкуството е в основа на техния живот. Дизайн, всичко правят свързано с изкуството. И аз мисля, че приказката Европа ни е длъжна с нещо или държавата ни е длъжна, при мен поне не върви това. Не става. Господин Яхнаджиев, благодаря ви за това мнение. Продължаваме и с следващия участник, още един творец, който ще даде своето мнение, всъщност това изподелен опит, но изказвано участие в творчество и сигурност. Това е доктор Валентина Георгиева, хоров диригент, музикален педагог. Здравейте, чуваме ли се? Тя се включва от Балчик. Можете ли да си включите микрофона? Опитва се, но за сега неуспешно, за съжаление. Нищо, ще направим това допълнително, само да ни даде знак с вдигане на ръка. След като продължихме в този панел... Не ми се струва, че доцент Дюгерова, да? Професор Дюгерова реагира на реплика. Да, да, тя ще даде своето мнение. Заповядайте. Не, понеже реагирахте спонтанно и затова ми се стори. Не, аз реагирам, защото винаги слушам с интерес и с господин Яхнаджиев явно имаме и покриване, и разминаване, но това е естествено. Но бих казала следното. Защо тук е по-евтино, а в Италия по-скъпо? Да, това е държавата, която е с голяма история, с много културни паметници, исторически, но България е също древна, има безкрайно много паметници на изкуството. Аз сега през последната година се занимавам с един такъв паметник. И когато коментирахме за дигитализацията, аз съм за да може човек да гледа от една точка на земното кълбо паметници, културни, в другата точка на земното кълбо. Но веднага се замислям, един такъв тревожен въпрос се формулира в главата ми. Добре, а какво ще правим с тези паметници? Както и миналата и по-миналата година си мислех, преподавател съм и когато продължава така един път онлайн, втори път присъствено и в училищата, и в университетите, задавам въпроса, добре, когато дигитализираме всичко, какво ще правим с този сграден фонд, то е огромен. Второ, какво ще правим ние, освен да ги дигитализираме, ние трябва да поддържаме тези културни паметници. Те са има артефакти от векове назад, има и такива, колкото повече вървим напред, толкова повече и паметници от 19 и от 20 век се превръщат в историческа ценност. И затова
Защо там е скъпо, тук е ефтино изкуството ми? Защото стандарта и начина, по който е формулирана или по който се развива политическата и икономическата схема в България, е различна. Второ, тук няма да развивам лекция на тема политика, но по принцип в Европейския съюз ние всички говорим, че културата, творците са равнопоставени. Всеки, който има възможности, може да реализира тези възможности на едно място по-трудно, на друго място по-лесно, но при всяко положение има една стратификация, която на практика политическа стратификация в Европейския съюз, която автоматично се отразява и върху това по какъв начин се развива културата и изкуството в една държава. И тук при всяко положение аз винаги с голям респект и възхищение се отнасям към творците във всички сфери на изкуството и културата, защото независимо от огромните предизвикателства, те се умяват да създават своите произведения и доказват и още нещо, което се замислих, когато и господин Яхнеджиев говореше как там е трудно, но там като отидеш, доказваш, развиваш се. Ами, има една такава, сетих се за Ван Гог. Ван Гог през целия живот е бил много беден. Там брат му помагал и така нататък, прави прекрасни картини. Обаче в един момент се оказва, че изкуството изисква трудности. Изисква предизвикателства. Да, може да си се родил семейство, където веднага имаш, както се казва, с сребърната лъжичка в устата и нямаш проблеми. Развиваш се, действаш. Но е доказано, че човек за да роди нещо от себе си, независимо какъв е този продукт, сферата на културата и изкуството, той трябва да го преживее, да го изстрада и вероятно да има и външни предизвикателства, за да може той да преодолее тези предизвикателства и да направи това изкуство. Да, да, извинявайте. Всички, всички. Аз ви благодаря за тези мнения, уважаеми дами и господа. Сега последни заключителни штрихи. Във всичко, което сега имаме възможност да дадем на всички, които вдигнаха ръка. Заключителни штрихи, когато обобщаваме всичко казано до момента. Към вас имаше въпроси, отправки, заповядайте. Да, благодаря много. Ще опитам да съм възможно най-кратък. Първо искам да поговоря малко за бюрокрацията. Всъщност, сблъскал съм се с нея точно при неосъществяването при кандидатстването за този проект за осъществяване на Националния ученически парламент. Няколко пъти ни връщаха от Европейската комисия проекта и ни казаха, че трябва да преработим някои неща. Това, което обаче през цялото време мен лично ме мотивираше, е идеята, че тази бюрокрация е там, за да могат да бъдат защитавани тези, които създават самия проект и тези, които участват в него. Ние работим с ученици, така че много от нещата, много от причините, поради които връщаха самия проект, бяха свързани с това да бъде осигурена безопасността на учениците, които участват в него. Защото, нали, имаме и среща и така нататък. Бюрокрация наистина е нещо, което се работи да се намали с дигитализирането на Европа и дигитализирането на държавите членки. Това нещо ще се подобри, но ще отнеме малко повече време. Вероятно, горе-долу, може би до средата на това десетилетие ще започнем да виждаме една много дигитализирана и много по-лесна лесна Европа да бъде достигната. Иска да допълня само и по какво още водим. Аз като човек на науката и на култура, успявам да съчетая тези две неща, като опитвам да комуникирам науката с способите на творчеството. Като през годините съм създавал видеа, които са, нали, да обясняват как работи Вселената, как работи физиката. Мисля, че за първи път поставихте тук въпроса за това измерение на творческата личност, която не е задължително да е директно представител на културния сектор, да, а личността, която твори точно живота си. Да, това беше и основата на нашата дискусия, причината да я кръстим творческата личност, това, че човек може да бъде творческа личност в абсолютно всеки един аспект на своя живот. Да, творчеството е начинът, по който можем да създадем един по-различен свят, защото може да погледнем от различна гледна точка. Това, което исках само да кажа, исках да допълня по какво води България. Казахме, че България води това, че пиратстват много от нашите потребителите в интернет. Другото, по което водим, е речта на омразата. Но трето нещо, по което водим според Европейската комисия от 2016 година, е дезинформацията. Всъщност много е важно да се отбележи, че
Творчеството бе оръжие, чрез което всъщност Брексит се постигна. Творчеството бе оръжие, чрез което дезинформация за ваксини, за COVID, всичко това се разпространява. И това, което ще се случи, когато се осъществяват някакви промени в културата и в директивите в културата, е, че това ще бъде погледнато. Европа осъзнава, че свободната на практика, свободната култура е показателно за това колко е свободна Европа сама по себе си. Господин Фердинандов, наистина интересни заключения и штрихи. Да, завършете. Да, само че всъщност Европа осъзнава, че трябва да се нуждае от свободна култура, за да бъде свободна тя самата, но има някои моменти, в които тя ще се наложи да добави допълнителни регулации, за това да може да осигури културен свят, който е същевременно доказателство за свободата на изразяване, свободата на мисъл и така нататък в Европа, но също така ще е и културен свят, който няма да пречи на живота на хората, защото в момента точно дезинформацията и това, че изкуството и всички тези различни видове изкуство, които професор Огнянова изрази, да, и зареди, всъщност са неща, които по отделен начин ще бъдат поглеждани и е важно да бъдем внимателни в това как разбираме за какво и кога и защо се променя. Това е едно формулирано мнение. Надявам се нашите редактори да го запишат. Всъщност вървим към финални штрихи. Много е важно точно сега, защото, Мира, вие имате ли... Помислете всички, тъй като можем да формулираме наистина ясни мнения. Времето ни притиска, ние можем и дълги часове да го обсъждаме, но сега е много важно това да бъде формулирано. Господин Яхнаджиев кима в знак на съгласие. Да? Самсон Бог да го прости. Само изчакайте микрофона и след това Мира сте вие. Да. Ще си послужа с думите на Давид Сасон, който почина преди една седмица. Да, и той каза в едно негово изказване в Европейския парламент, хората трябва да разберат, че имат задължения, не само права. Нали, това важи за изкуството, не само в работата. И другото, което ми се иска да кажа и да завърша, че Роберта днес, преди няколко часа беше избрана, това вече го казахте, но тя има и днес рожден ден. И да я поздравя. Да честитим рождените дни. Да, рождениците и в рамките на Европейския съюз. Да, да, но всъщност да, това са съвпадения, които ето и началото на тази дискусия, която е първа от поредицата и в проекта Нашата Европа на Българското национално радио в рамките на конференцията за бъдещето на Европа. Структурирано, Мира, заповядайте. Вашето мнение. Финално. Благодаря на всички. Финално, колкото мога по-конкретно и ясно. Първо иска да кажа нещо, което не успях в началото, и то за мен е много важно не само за Европа, но и за всички нас. И то е, че артист, всъщност вие ме подсетихте, артист е всеки вътрешно. Всеки има творчески потенциал. И много често в процеса на образованието, в процеса на ошлайфването на една личност, се случва така, че му се казва, бе, ти това не точно не го можеш. Или пеенето не е твоята сила. Нещо такова. Но истината е, че всеки един от нас, това е начин на изразяване, който мисля, че ние като общност в България, дори по-малки общности, по-големи като Европа, има голяма ценност човек да намери артистичен, творчески начин на изразяване, който след това може да му помогне в каквато и да било професия, дали това ще бъде науката или каквото ще той да си реши. Да, общо взето, надявам се, че ще стане все по-достъпно и това е нещо, което мисля, че ние трябва да си изискваме, да става все по-достъпно, бюрократично, както ще да трябва да се адаптират нещата, така че да може хората да творят, да имат достъп до това изкуство по един честен начин, така че все пак и артистите да са възнаградени по някакъв адекватен
начин. И това мисля, че е горе-долу, което мога да синтезирам. Благодаря ви, Мира. Мира, да. Владимирова. Имаме обаче двама участници, които вдигат ръка. На доктор Валентина Георгиева, която не успя да се включи предния път. А това е мнението на... Да. Сега чувате ли ме? Да, прекрасно. Заповядайте. Съжалявам, че се случи така с връзката преди малко. Аз мисля, че думата сигурност, ако трябва да вляза директно в обобщението, е равна на думата спокойствие. В този смисъл аз като творец, който 24 години, както се казва, копа една нива в сферата на българското хорово изкуство, искам да ви кажа, че едва ли е тайна, но 80-90% от българските хорови диригенти, ние не се чувстваме сигурни, ние не се чувстваме в Европа, ние не се чувстваме финансово удовлетворени, много далеч сме от това да бъдем. И тук не става въпрос за едни мрънкащи хора. Ние всички сме хора, които се справяме с тази ситуация от години и се опитваме да кандидатстваме по проекти, да работим по проекти. Но повярвайте ми, това хабене на толкова много енергия в посока как да направим така, че сами да се финансираме, изключително много ни отнема от времето за нашето творчество и за нашето изкуство. Доктор Георгиева, какво е вашето конкретно предложение? Имате ли такова? Да, имам предложение. Нека да бъде по-достъпно участието ни в творческата Европа. Нека да се обучаваме, нека да ни се дава възможност да се обучаваме. И наистина, ако може, кандидатстването да бъде някакси улекотено. Това е от мен. Благодаря за участието и на хоровия диригент доктор Валентина Георгиева. Наистина последни, заключителни, но много горещи штрихи. Ще дадем възможност на двете дами, Петя Точарова и Десислава Алексиева, защото вдигат ръка. Моля ви за кратки финални изказвания, оформени като мнение. Заповядайте, Петя Точарова. Съвсем накратко и много благодаря за тези последни думи. Всъщност това, което ми направи силно впечатление в дискусията е, че въпреки, че тя е ориентирана към бъдещето на Европа и това, което очакваме от Европейския съюз или какво той прави за творците, много голяма част от мненията, които бяха изказани, са насочени всъщност към нашата българска среда, към нашата регулация на културата, към нашето финансиране на културата. И ми се струва, че в този смисъл ще бъде изключително важно да работят хората, нашата администрация в областта на културата, да работи много в посоката, която беше и зададена тук, за да може да има и повече интерес към европейските програми и възможности, за да може да се мотивира интерес у хората и да могат те да бъдат, ако щете, и обучени, за да могат да участват и да използват тези възможности. Тоест има много работа, която да се върши и в България, за да стане и в Европа по-добре. Една дума за това, което не успях да споделя преди малко, точно за акта за цифровите услуги в Европа. Вземам думата от Валентина Георгиева, която говори за сигурност, спокойствие и регулация. Актът, който в момента се обсъжда в Европа, той цели акта за цифровите пазари, цели именно да създаде една справедлива дигитална среда, справедлива за тези, които искат достъп, и за творците. Но в този смисъл ние също трябва не само да чакаме Европа да създава актове, регулации, механизми, а да сме активни още в процеса на тяхното създаване и да даваме обратна връзка, за да можем да имаме
най-добрите механизми, в които ние сме участвали, и най-добрите законодателни инициативи. Благодаря ви. Доколкото могат да бъдат добри. Благодаря много. Благодаря на Петя Точарова. Между другото, поставихте един въпрос, който ме провокира, и след изказването концентрирано на Десислава Алексиева да дадем възможност за обобщение на професор Нели Огнянова, защото тук сериозно се погледна към тежестта, която участниците в дискусията поставиха конкретно върху проблеми, които фокусираха за България, като член на Европейския съюз, разбира се, но наистина някак през тази призма минава, може би е нормално. Десислава Алексиева, вашето мнение на кратко, заключителни штрихи. Професор Огнянова, гответе се наистина за това обобщение. Ще го очакваме от вас. Да, на първо място това, което исках да започна, че някак много по повърхността се впуснахме на въпроса между затворческата личност и сигурността. И когато говорим за сигурност, това не е само личната сигурност, но има и един аспект, който се нарича устойчивост. Тоест, в каквито и политики да се правят в България и каквито и директиви да се прилагат, те трябва да спазват принципа на устойчивост. Тоест, ние да правим неща, които ще бъдат устойчиви в бъдещето, в следващите 20, 30, 50 години. И част от нещата, които в момента се случват, дори с акта за дигитални услуги, те са точно това. Инвестиция в сигурността на творците и в устойчивост на решенията, които се предлагат, така че не просто творците да бъдат сигурни, техният труд няма да бъде ограбен, но и да има политики, които наистина да финансират творчеството. И аз тук ще си позволя да не се съглася с господин Яхнаджиев, защото не всеки творец и не всяко творчество може да бъде монетизирано. И затова има държавни политики и политики на Европейския съюз, които финансират и защитават културата. И особено се грижат за културното многообразие, което всъщност е в основата на ценностите на Европейския съюз. За обобщение, професор Огнянова, дали ни чува, дали ще можем да чуем и нейното мнение? Професор Огнянова, ако е готова наистина да дадем една крайна финална заключителна картина на експерта от всичко, което чухме, тъй като представителите тук са на творческия сектор основно. Чухте изказванията, които някои от участниците влязоха и в своеобразен разговор помежду си. Имаше и реплики. Професор Огнянова, заключителните штрихи, творческата личност е в центъра, творчеството, но също така и правата, ценностите и сигурността. Благодаря за включването. Прекалено отговорно за мен е да обобщя този толкова интересен разговор, но ще се опитам да кажа някои неща, които за мен са важни. Преди всичко искам да кажа, че всички без изключение участници в този разговор, по мое мнение, отчитат и признават ролята на големия проект Европейски съюз и участието на България в него. Това е хубаво. Изследванията показват, впрочем, че България е между държавите членки, в които се запазва проевропейското отношение като преобладаващо. Стана въпрос за регламента за цифрови услуги. Регламента за цифрови услуги тази седмица е в парламента. Мисля, че датата е 19, така че въпреки, че рамките в началото бяха окачествени като нещо, което създава граници, въздържа свободата, всъщност става дума за една правна рамка, която всички очакваме. И впрочем, дори трети държави, като Съединените щати, признават, че европейската рамка на цифровите права ще бъде една балансирана рамка, очакваме я с много голямо нетърпение. Става дума за регламент, така че България няма да се наложи да го въвежда. Това е един от случаите, в които у нас ще работи европейската правна рамка. И накрая. Преди 15 години ние сменихме, така да се каже, подлога. Европейския съюз беше те, преди 15 години Европейския съюз стана ние.
Аз се присъединявам към всички участници, които подчертаха значението на образованието и обучението. Ние трябва да познаваме своята Европа, за да можем наистина и да се възползваме от възможностите и сами да имаме още по-качествен принос към общоевропейския проект. Благодаря на всички участници, благодаря на Българското национално радио като организатор. Радвам се, че нашето обществено радио участва вече в множество проекти, свързани с Европа, европейските институции, комисията и парламента. Благодарим ви, професор Огнянова. Трябва да споменем още веднъж, че тези от вас, които имат мнения или не успяха да ги споделят тук в рамките на нашата дискусия, могат да го направят след дискусията на адрес aur.eu@klombabnr.bg. А следващата дискусия по проекта «Нашата Европа» се организира от Радио Благоевград и е на 25 януари, във вторник. Повече подробности за предстоящите събития и проекта ще намерите и на подсайта на Българското национално радио «Нашата Европа». Благодаря на всички участници за това, че дадохте своето мнение. Отделихте от времето си и се получи наистина този откровен и истински разговор за нашата Европа. Аз съм сигурна, че редакторите вече са записали интересни мнения. Разбира се, че тази дискусия продължава, скъпи участници. Всички тези канали, които изброихме, са на ваше разположение. Искрено се надявам, че от днес наистина ще има онази топла, прекрасна вълна на любов, на професионализъм, на истинност и на успех, характерни за творческата личност като цяло, на смелост. Смелост да бъдеш гражданин на Европейския съюз, гражданин на Република България като член на Европейския съюз. Благодаря ви за това участие. Благодаря.